Здравейте хора, днес ще играем тази игра. Тази игра се казва Добре, тази игра се казва Зомби H3. Така ще играем. Развих се още... Аз развих се много още от ония ден и от по-ония ден. Но редовно се играе играта. Всеки ден, всеки час, всяка минута, всеки ден, всяка Аз виждате, трябва да убием и те да са превързани на главата. Не, той иска да... майка ти. Елате да ми опитате резачка. Пате резачката я обожавам. Малко експлозив, да има. Трябва да може да се самостея. Аз на 30-20. Добре хора, завръщаме след тази тъпа реклама. Ще умираш също. Каза, тъпата жаба! Добре, не мога това. Още 24 20 не експлодирай, молята. Ще да ме спамя. Не. Ами тука, бе. Не. Good night. Тази жабка ще ме побърка. Не, майка ти. Нямам думи каква игра. Това игра гледам, бъдете толкова е тъп. Тя беше мъж се превърна от мъж се превърна в жената. Тази игра е много тъпа и странна. Добре, така. Приятно ще играем в този игра. Хайде малкото губенце. Играй, бро, Долу да ни. Тралалело, тралапу. Какво ни трябва да покажем? Yes, sir. Ти умираш. Аз къде съм? Моя. Да видя. Да. И то много голям. Да. Тя ще умре. Аз се забелязвам. Убиха я тъста пачка. Ако бях на нейно място,
чак да издържа повече нейната мама. О май гад. Право тия колко са тъпи направо. Правим става още така да ги гледам тия колко са тъпи. Виж! Браво е, Филипс! Филипс. Филипс. Браво е. Браво е! Браво е. Алекси, къде ще дам децива? I don't know. Аз къде свам? Алекси, аз къде свам? Чуй. Окей. Айде. Давай, айде побърчета за тръгна се зад. А тази сторица движи, бе. Това тук да ва нарежа. I don't know. Да. Айде. Ай, първо ще нарича слезачката. GG. Мотовек. Буквално това ми е целият TikTok, бате. Това ми е целият TikTok. Това ми е целият TikTok, това, което чуете в момента. Това ми е целият TikTok, хора. Ще ядеш майницата. Шибана жаба. Ще да убията жаба. Айде, умирай. Айде и ти. Айде, колата ти. Пътя. Те играят за 12 годишни. Ако някакви хора имат фасмофобия или фобия от кръв, да не гледат това видео. Да малко смели, ако искат. Тая шибана жаба. Това си шибана жаба. Не изплодирай върху мене. Бъде гледичко. Савераската фамилията. Бабата защо има много зомбите? Аз убивам една групичка. Убивам една групичка. Зомбите ебати тия идват от 1 милион. Не убиваме идиоти. Не. Фак. Аз войната по зомби. Не. Не стига. Не, шиба на жаба. Айде, аз ще ми майка ти. Save me, bitch. Но! Ел, примо! Fuck. This is mine to! Давай, моето. Давай, моето bitch. Тъпо да ули. Айде. Пупсик. Мама, я Пупси! Здравей, Пупси! Привет! Казва се привет. Привет, Пупсик. Забрах, че това е на руски, бате. Мама, я Пупси, това е руски, бате. Бате, аз са... Няма да идваш към мене, бе.
се убия преди да избухнеш твоята мама. Само дет нямам патрони в трите си оръжия, майка ми стане. Трябва да ги коля, трябва да ги коля. Ми ще ги убивам с меча, какъв проблем е. Той аз без това ги убивам редовно с меча. Да. Не. Твоята мама не ми даде да вървя, майка. Айде, find the way out. Hello, my friend. Бате, аз почти почва всяка мисия, бате, убивам над 100 зомбита, бате. Гледайте колко се събира. Ти куче, бат, как мина през стената и идва да ме би. Това много ме дразни, не го разбирам. Гай, махни ми се от малата. Да. Да! Понякога не е. Айде. Много хубаво се забрах, тук е вашата семка. Цялата рода ма гони, бате, гледайте. Цялата рода ма гони. Ела тук да тише един меч от тиквата. Аз не направо те отрязах. Не съм тишил, просто се забих в главичката. Ела тука. Ето, бат, отварям и разбивам тия дъски и ми се навират 1895 зомбита, бате. Не, няма да експлодираш твой там. Биг. Айде, би се, дебел. Гледайте, цялата рода ми се насъбраха. То много хубаво, че се събраха. Изгърмих им 4 патрона. 4 експлозивни патрона. Са мъртви. Не! Ще спал още. Защото искам на сел. Защото в Ямбол ми е скучно, брат. Така. Ще има детски играчка. Гледайте, цялата рода ми се насъбра тук. Гледайте, хора. Виждате, тук цялата рода ми се насъбра тук. Родих се! Ще родиш? Да. Момиче или момче? Момиче. Добре. И как ще се казва? Айде, ето една последен бомбон да ви изгърмя. Сега да малко да поиграя в Brawl Stars. Или вашата сен къде. И бате, защо те минават? Тя прескачат и какво правят? Тъпата жаба, бате. Между другото, зъбите ми са от най-противните. Не, защо отворих? Защо отворих? Сега, бате, тъй като са... Лина. Лина Орлина. Лилия Начкова или Линшо. Так. Линшо. И хора, трябва да приключвам видеото, защото стане 14 минути. 14 минути не мислям, че трябва да приключвам видеото. Хайде, чао, ще видим следващото видео. Ако има изобщо да шугам се, ще има.